Скъпи абсолвенти, настъпи дългоочакваният миг, в който вие ще получите дипломите си за успешно завършена поредна образователно-квалификационна степен – магистър. Пътят, който ви доведе до днешния ден, не беше лек. Извървяхте го с достоинството на млади хора, осъзнаващи значимостта на преследваната цел и нейният основен смисъл – да постигнете следващо по-високо ниво на образование, да си осигурите по-добра конкурентоспособност в професионално отношение, водеща до удовлетворяваща житейска реализация. Имам честа и удоволствието да ви приветствам по повод предстоящия автентичен и уникален български празник, Денят на българската просвета и култура и на славянската писменост, който за нашата академична общност е и двоен празник, защото го свързваме с още едно хубаво събитие – дипломирането на ВИПУС 2013 образователно-квалификационна степен магистър. Идва ред и на пожеланието, а те са да опазите онова, което ви свързва, преживяното във вето от Тодор Каблешков, и да продължите да култивирате у вас цели и качества на това преживяване, а именно вкус към познанието и иновациите, към многообразието на идеи и пътища за тяхното реализиране, ангажирано отношение към професията, оптимизъм и стремеж за възходящо развитие. Познанието е интелектуална сила, която трябва да имате смелостта да използвате винаги и навсякъде. Желая ви успех в работата и в живота. Ние абсолвентите от ВИПУС 2013 на образователно-квалификационна степен магистър сме особено щастливи да получим дипломите си за висше образование от транспортен университет като нашия, с дългогодишни традиции и високо академично ниво. Тук всеки един от нас получи необходимите знания и умения, както и модела, за да стане добър професионалист, готов да развива и гради своето бъдеще. Академичната общност на Висшето транспортно училище ни е дала най-големия тласък към пътя на младия специалист, знаещ, можещ, отговорен и готов за предизвикателства. Вярвам, че всеки един от нас ще успее с труд и упоритост, с борбен дух и търпеливост да се реализира професионално. На добър час, ВИПУС 2013! Гледам лицата ви и виждам млади хора, които знаят какво искат от живота, които са уверени в своите сили и знания и които с дразновение и упоритост могат да постигнат високите си цели. Нека днешния ден да е само началото на вашата успешна реализация. Вярвам, с нестихващ стремеж ще вървите към усъвършенстване и ще постигнете отлични резултати в избраната от вас професия. Бъдете горди, че сте част от едно от най-старите елитни училища в България. Пожелавам ви сбъдване на мечтите, с които напускате университета и студентската скамейка и успешна професионална реализация. Щастлив съм от възможността да ви поздравя в този ден на реализирани цели и заслужена радост. Уважаеми преподаватели, вие откликнахте на предизвикателствата, породени от промяната на нашето общество. Откликнахте на необходимостта от създаване на кадри, притежаващи компетентност, умения и хъс за изграждане на едно по-добро бъдеще на железници. Повече от 90 години Висшето транспортно училище е тясно свързано с развитието на железници. Този доказан образователен и научно-изследователски център е не просто емблема на самочувствие, но и призвание и професионален дълг. Драги магистри, в момента вие сигурно трудно можете да осмислите всичко, което ви предстои. Помнете, че наученото до тук е само началото. Азбуката, букварът на избраната от вас специалност. За да постигнете успех в живота, трябва да добавите труд, много труд и дързост. От името на изпълнителния директор на Изпълнителна агенция железопътна администрация господин Василин Василев, искам да ви пожелая всичко най-добро, много успехи, много щастие, много голяма реализация в сферата, в която вие сте си пожелали. Желая ви на добър час и нека да имате късмет за напред. Позволете ми в деня на вашия празник да благодаря на всички вас за високо квалифицирания ви труд, за всички усилия, които полагате, за да подготвите поколения специалисти, които с качеството си на труда и с отличната си организация утвърждават престижа на транспортния работник, строител и специалист национален мащаб и далеч зад границите на страната. А на завършващите да пожелая успех по пътен вятър, като ги призовавам никога да не забравят наученото във вето от Тодор Каблешков.